3, 2, 1. Здравейте! Ние сме The Fifth Alliance. Излязахме с идеята за златен бутон или изцяло сме се провалим. Радвам се, че се случи по-доброто. Това е най-доброто, което съм виждала до сега на сцена. Това супер много ни зарадва. Супер сме благодарни за това, че оцениха това, което сме направили. Тренираме доста, направили сме доста неща. Реално имахме 2 месеца да подготвим всичко, но когато сте от 5 различни града, трябваше да комуникираме чрез скайп. Чуваме се! Чуваме се! Здравейте, момчета! Здрасти, Мока! Здрасти, Джими! И това беше малко трудно. Накрая трябва да се сгуби цялото това нещо, когато дойдат всички. Трябва всеки да разбере кой къде е, къде стои. Си е доста трудно. От начало! Тонка, малко по-назад. Добър ден! Здравейте! Който си има златен бутон, да си го наглежда, нали знаете? Супер сме благодарни на нея, защото тя е изключителен човек. Това се казва несинхроничен, абсолютно спонтанен, невероятно нелогичен танц. Един такъв човек като нея да ни подкрепи означава доста. Искам много да се справите добре, в неделя да ви е много приятно, каквото ще да става, защото знаете, че те зрителите определят нещата, но аз мога да им въздействам, като ги гледам право в третото око и им кажа да изберат този отбор, защото той е моят златен бутон. Ние сме The Fifth Alliance! Гответе се за разтърсващо попинг шоу. Толкова съм си благодарна за този златен бутон, че бих се самоцелунала точно в този момент. Дами и господа, искам да чуя бурните ви аплодисменти за Fifth Alliance. Защо унищожаваме нашата земя? Къде отиде любовта между хората? Защо вредим един на друг? Нима не сме всички едно цяло.
правилото. Дами и господа, вашите аплодисменти. Това бяха моите момчета от The Fifth Alliance с едно космическо изпълнение.